Здравейте! Сега ще разгледаме различни ситуации, различни начини за придвижване на участниците, когато една дъска трябва да се отдели и да се образува нова. В този случай, в който тук съм си подредила едни картончета, защото ми е по-лесно така да трансформирам дъските, да премествам участниците, тук виждаме вдясно липсва един дарител. Тази половина на дъската все още не се е запълнила. В лявата половина се е запълнила и виждаме статусите на всички участници. Кой от тях сега ще стане получател, тъй като от тази половинка тук трябва да се образува една нова дъска с нов получател. Този получател остава с дясната половинка, за да си дочака липсващият дарител. Да разгледаме състоянието на всички отляво. Създателят, който би трябвало да отиде на получател, ако има квалификация и ако е поканил някой и е влизал в последните 48 часа в бота, той става получател. Но виждаме, че тук той не е активен, т.е. не е влизал и няма квалификация, не е поканил никого. Той остава на същото място. Този строител тук също не е поканил никой. Този строител е поканил един човек, но не е активен. Какво означава това? Че последните 48 часа, може би и по-дълго, той е забравил да влиза в бота и ботът отчита, че този човек вече не се интересува и може би не участва в това общество. Сега какво следва от тук? Тези тримата не могат да станат получатели. Но виждаме, че този, понеже има поканен партньор, със сигурност е поканил този, защото така става. Когато горният строител кани хора, те идват тук. Когато този строител кани, те идват при него. Значи, този е поканил този дарител. Този дарител от своя страна е поканил двама. И това са тези. Тези двама значи, че някой от тези двама е поканил този тук. Според вас, кой сега ще стане получател? Ще отиде на мястото на получателя. Този не може, тези двамата не могат. Тези двамата имат само по един, значи ще отиде този, който има най-много поканени хора. Така е програмиран автоматичният бот, че търси най-активните хора. Търси тези, които ще се придвижат най-бързо, които ще помогнат най-добре за развитието на този проект. И виждаме, че тук този дарител ще прескочи 3 човека и ще иде на мястото на получател. Защото той е поканил най-много лични хора от всички други. И извода какъв е? Значи, неактивните хора на нас не ни пречат. Напротив, помагат ни, защото ако всичките бяха наравно, първо щеше да стане този, после този и чак тогава дарителят. Значи трябваше 3 пъти още да се раздели дъската. А сега, още от първото разделяне на дъската, дарителят ще стане получател. Затова развивайте своята първа линия колкото може повече. Канете повече хора, за да се придвижвате по-бързо по дъската. В една друга ситуация, създателят също не е поканил никой, но този строител е поканил. Така че, нищо, че другият има 2 поканени, може и 3 да има. Фактически строителят ще стане получател и след това, след него ще стане този, който има 2 поканени, в сравнение с другите по 1. Да разгледаме още една ситуация. Тези 3 са останали на същото ниво, както преди, т.е. не могат да станат получатели. Тук имаме 3 дарители, които имат един и същи статус, т.е. поканили са по 1 човек. В този случай ботът автоматично, така е програмиран, той търси този от тях, който е регистриран първи на дъската, т.е. на това ниво дъска. Ако става въпрос за стартова дъска, той трябва да е регистриран на стартовата дъска първи като време. Така е програмиран този бот да избира първите регистрирани.
И така трябва винаги да помним, първо да сме активни, т.е. да влизаме редовно в бота, защото никога не се знае кога някой ще се регистрира, кога ще дойде нов дарител и ние ще си останем на същото място, ако не сме влизали 48 часа и повече. Второ, да каним хора, защото който не е поканил никого, не може да отиде на мястото на получателят. Просто ще стои и ще чака и всички ще го прескачат. Това е за сега от мен. Следващият път ще разгледаме някои правила, според които става подреждането и придвижването по дъските. Чао!